Здравейте, дечковци! Отново правим клипче в колата посред нощ на път за болницата. Мисля, че този път няма как да бъркам дали е започнало раждането или не е започнало. Чух се преди малко и с моята лекарка. Тя също тръгва натам. Това, което мисля, че се случва, е, че наистина този път раждането е започнало, защото от 1 часа имах болезнени контракции през... Първо бяха през 12 минути, през 10, но вече от 2 часа насам, в момента е 2:40, са на по през 5 минути, така че мисля, че нямаше какво повече да стоя и да чакам в къщи. Така че пътуваме натам. Настроението за сега е добро. В редките моменти, когато сигурно прави гримаси заради контракциите, надявам се този път да ме приемат, всичко да мине бързо и лесно и успешно. И така, ще ви държа в течение. Това е за сега от нас. Чао и лека вечер!